сега, тъй като в метростанцията няма да взимам интервюта, горе, на земята, сега сме подземето, знаете, подземен свят, София, всичко е нормално. Какво да не очаквам през 1 януари? Аз съм един от хората, един от многото хора в София, които са за увеличението на билетчетата, 2 лева, от 1 януари, още преди това да коментирам това нещо, защото с право жителите и гражданите на жителите, които живеят в София, но са срок. И гражданите, които се живеят по принцип в София, по принцип, без да влизам в детайли, нали, образователно казвам така по този знаменател, се увеличи билетчето, защото и качеството трябва да се увеличи. Сега стоят 40 стотинки и 60 стотинки някъде. Да видим какво ще се случи. Дали по някакъв начин дуплексната технологична система на специалистите или артисти, които естествено бизнеса ги подкрепя, нормално, обаче ще ви кажа, че в малкия среден клас, малкия среден голям клас в България, бизнесмента се изразява технологично неграмотно спрямо мнение с цел политическо мислене, но да не е политик или да стане политик, за едно и също нещо се губят времето. Единствено, да, губят се времето през цялото време, това, което мога да кажа. Какви са причините? Еми, един самоуважаващ политик, който се е трудил изключително много да защитава правата на гражданите, няма значение, тъй като медиите знаете, че са независими, независими, политически безпристрастни, който е професионализъм на високо ниво и е стандартен навсякъде. И същевременно имат си там някакви вратички, но при мен няма вратички относно предпочита на кого да не кара и кой не, спрямо да му дам микрофон. Става въпрос за политици. Това е едното. Второто нещо, което искам да кажа, но се извинявам, че съм с независим микрофон, малко по-късно се сложи на GoTab облъднението, да е по-лесно. Сега е по този начин. Каква е темата? Каква е лоялната конкуренция в телекомуникационните компании заедно с продължението спрямо конкуренцията в фирми, обслужващи в цяла България такса сгради? И имат ли право гражданите и жителите в сгради да имат различни мнения спрямо общото мнение и спрямо тази тема, какво мислят гражданите, общото което, или гражданите, а не зрителите, гражданите какво мислят? Това е много важно. Защо го казвам по този начин? Защото след като 2015-2016 година по проект бяха санирани изключително много жилища, за жалост остана в историята нещо, което се нарича къде са останалите средства, за да може да се направи това. Но тъй като имаше спор, със срока на панелките, то мога да ви кажа, че трябва безплатно да ви се дадат нови жилища. Това е съвсем нормално, защото иначе ще ви задължат по 30, 40, 50%, 20% да влагате за ново жилище, което реално погледнато за цялата операция, цял блок е чисто чиста кражба от семействата, от финансите. Това наистина е доста неблагополучно, да ви кажа честно, защото ако се сравнява цената, която е била, когато се е строяло, и с повишаването на заплатите и промяната в икономиката и в финансите и с политическите цели, както и в бизнес средите, тъй като в България преди 1989 година е нямало такава покупателна способност да се внася от извън границите на Съветския съюз, което е нормално, имаше само корекоми, магазини, което абсолютно всеки да знае това нещо, и тези, които не знаят, това е съвсем нормално. Какво е имало в корекомите? Ми стока, която не се произвежда главно в България и главно в Съветския съюз, да е по-лесно, извън Съветския съюз, на границата храна. Та темата е, има ли лоялна конкуренция към телекомуникационната компания? И допълнителна тема, защо 5G мрежата не е с чисто покрити спрямо 4G и 3G, което означава, че все още ние потребителите, едни го тълкуват като знамени, други като едно е също, едно е също, още приказки няма да се оправим. Защо трябва да лъжим? Само рекламата на Европейския съюз спрямо телекомуникационните компании е нещо смешно. Там, където няма обхват, няма интернет качество.
за да се подигне това нещо и да бъдат отговорни всички клиенти за стандартите за интернет и стандартите за мобилния сигнал, както радиосигнала, честотата, както интернет сигнала и в зависимост от това, което е, да се изравнят технологиите за стандарт, който да не по никакъв начин да не могат да бъдат недоволни клиенти спрямо финансовия ресурс, който влагат относно продуктите. Колкото е научно ученическо да го кажа като наивен или като един първокласник, доста неудобно, но в крайна сметка трябва и образователно да кажа като възрастен и да балансирам различните възрасти с едно изказване. Аз бях Антон Найнов от Group Double Media Radiant и от Космос, естествено.